Мартин Ралчевски. Измама. Част 4. 3 часа след като Борис избяга от храма, мобилният му телефон звънна, докато вървеше безцелно по булевард Христо Ботев. Какво да правим, Боби? Йоана съвсем спря да вдига ръчичката. Обличахме се преди малко един пуловер и... Обърквам се вече, нещата не вървят на добре. Трябва да я оперират скоро. Знам, че и на теб не ти е леко там, но... Милата ми, въздъхна той. Скоро всичко ще е наред. Не разбирам. Още един месец. Трябва да издържим само месец. Но как така? За какво говориш? Скоро ще имаме пари. И ще платим операцията. Не ме питай повече. Как да не питам? Аз съм ти съпруга. Имам право да знам. Борис се спря. Подпря се на витрината на един магазин за платове и отправи поглед нагоре. Не губи надежда. Не знаеш какво ще ти донесе утрешния ден. Това са твои думи, Криси, нали? Все ми ги повтаряше преди. Сега аз ги казвам на теб. Йоана се влошава, разбираш ли? Говори конкретно. Не ми хвърли фрази, чули? Как така ще имаме пари до месец? Да не би да продавате златни банички в твоята баничарница. Искам да знам истината. Борис използва краткото време, докато траеше словото на Кристина, за да събере набързо мислите си. Ще пусна тото. Кратко и авторитетно каза той. Сериозно ли говориш? Ядоса се Кристина. Не ме прави на будала. Подготвям този фиш много старателно. Заедно с други хора. Печалбата е сигурна, защото комбинацията е страхотна. Това е. Повече не ми се говори. В друг свят живееш, Борисе. Свят на илюзии и мечти, а сега си почнал и да играеш хазарт. Просто нямам думи, съжалявам, че изобщо ти се обадих. Вечерта, огладнял от скитането по софийските улици, обиден от отношението на Кристина и все още развълнуван от срещата с отец Васил, Борис отиде у Светлю. Завари го изморен и потиснат. За пръв път, откакто го познаваше, го виждаше в подобно състояние. Борис бе свикнал винаги да е специален и всичко да се върти около него. Скоро щеше да е мъртъв. Това бе привилегия, която предполагаше добро отношение и загриженост от тези, които знаеха какво ще се случи. Светлю обаче бе зверски изморен, а и притеснен от нещо, което не сподели. Той изслуша оплакванията на Борис, без да ги приеме по някакъв по-особен начин. За да го нахрани, включи котлона и сложи в чайника няколко яйца да се варят. В същото време извади от хладилника кисело мляко, майонеза и буркан с краставички, които започна да реже наситно. За срещата му с отеца Светлю не каза нищо съществено. Нито го упрекна, че му е разкрил престъпното си намерение, нито пък го похвали за това. За Кристина пък каза само, че е добре Борис да прояви разбиране към нея, защото така или иначе скоро ще я загуби завинаги. Да, точно така бяха думите му. Не тя ще загуби теб, а ти нея. Това натъжи Борис и той предпочете да не мисли за това, но да напълни празния си стомах. Много вкусна салата, направо не мога да спра да ям. Похвали той Светлю по някое време. Как я правиш? Просто е, поласка се Светлю. Ти видя. Сварявам 10 яйца, обелвам ги и нарязвам всяко на 4 парчета. Отделно смесвам половин бурканче майонеза с една кофичка кисело мляко. Добавям 3-4 накълцани скелетки чесън и няколко нарязани кисели краставички. Подреждам яйцата в голяма чиния, като тази тук, и ги покривам с готовата смес. После понякога слагам и малко черен пипер, просто за цвят. Че това и аз мога да го направя. Нали ти казвам, че е супер просто? Пръстите си да оближи човек. Страхотно е. Всеки я харесва, призна с нескрита гордост Светлю. Малко миришеш после на чесън, но ако я ядеш вечер преди лягане, няма проблем. По всяко време бих я ял. Пука ми, че съм щял да мириша, да не би да се целувам с жена, засмя се Борис. Често си взимам топъл хляб и го ям с тази салата. Ти сам можеш да направиш сметка, че не е скъпо, а е доста калорично. На мен много ми харесва. Ти си един неоткрит кулинар, Светлю. Казвал ли съм ти го? Светлю се усмихна, а Борис продължи. Виждам, че нещо май си ядосан и няма да стоя до късно. Но да те попитам нещо. Какво мислиш, нали този отец няма да ме изпорти в полицията? Само това ме интересува.
Изключено. Уверено отвърна Светло. Човекът ми изглежда много свестен. Даже имам чувството, че би се сприятелил с теб. При тези думи Борис усети облегчение. Излезе да ме търси, ти представяш ли си само? Аз избягах от черквата, а той тръгна подире ми. Чудате, наистина. А ти защо си бягал? Изваждайки 2 чаши от шкафа над мивката, попита Светло. От срам. Знаеш ли, брат, че ти си прав, изморен съм. Мисля да не се задържаме тази вечер до среднощ. Ама нека поне да ударим по една водка. Като гледам шишето, той няма повече в него от за по една чашка. Обикновено пия преди ядене, но и на пълен стомах няма да откажа, зарадва се Борис. На другата сутрин Борис се събуди рано, но умишлено остана неподвижен в леглото, заради хазайката. Не искаше да се среща с нея, защото й дължеше пари. Когато чу, че се хлопна външната врата, скочи бързо, облече се и излезе. Купи си от кварталната баничарница закуска и пое пеша към центъра. До набелязаната от него фатална дата оставаха малко повече от 3 седмици. Той се замисли, че още не е готов с решение за начина на своя край. Искаше му се да го направи в катастрофа, но това предполагаше да унищожи нечия кола, а и застрашаваше живота на други хора, което му се струваше неприемливо. Скачането от висока сграда бе лесно изпълнимо, но пък и лесно за разкриване. Гълтането на хапчета бе още по-лесно, но аутопсията щеше да го докаже. Бре, човек не може и да пукне на спокойствие. Възропта той и се изплю ядосан. Час и половина по-късно краката го бяха отвели при отеца. Спря се за момент пред храма и се загледа в хората около него. Бяха майки с бебешки колички, които вървяха гордо и безцелно по сенчестите алеи, забързани за важни дела, млади хора, потънали в мислите си, преминаващи като фантоми, спокойни баби, влачещи крака към близкия пазар, деца, които играеха на топка. Борис пристъпи неуверено. Какъв парадокс, помисли си, докато влизаше в притвора на храма. Вчера бе избягал от тук през глава, а днес се връщаше без да знае защо. Жената, която продаваше свещи, веднага го позна и с усмивка му каза, че отецът е вътре и че тя сега ще го извика. Той не я бе попитал за нищо и се смути, но миг по-късно влезе в тона и любезно и благодари. Отецът се появи почти веднага и за негова изненада радушно го прегърна. Борис се изненада и изчерви. Ела насам. Виждайки смущението му, подкани го отецът. Да идем настрана. Влез. Да, тук е добре. Седни и ме погледни. Не се чувствай виновен за вчера, чули? Аз съм свещеник. Трябваше да съм по-снисходителен, да те разбера, да ти вляза в положението. Вместо това обаче скочих като попарен, като чух какво си намислил. Но слава Богу, почти цяла нощ се молих за теб. Ако искаш, вярвай, но ти си тук повторно, защото Бог те доведе. Борис се притесни, но и се успокои. Той се понамести на стола и едва забележимо се усмихна. Харесвам те, Борисе, продължи отецът, защото ти си един млад човек, който потърси помощ. А такива днес са единици. Не се обиждай, но ти си като една загубена овца, попаднала сред гладни вълци. Светът е вълчи. Повечето хора са безчувствени и студени. Малцина ще дойдат при православния свещеник за съвет, а още по-малко за изповед. Аз те разбирам и ти се радвам. Излей болката си, ще те изслушам. После ще поговорим колкото е нужно. Други ангажименти в следващите часове нямам. Чули? Борис се сви затаил дъх. Провалих се. Рече изведнъж ясно и отчетливо. И то напълно. На дъното съм. Вече не виждам смисъл в нищо. Като луд се штурам по цял ден из улиците. Съсипан съм. Той се спря за момент с бързо движение на ръката, обърса избилата по челото му пот и дълбоко въздъхна. Обаче, преди да приключа, съм намислил нещо, което трябва да проработи. Не блестя с интелект, но съм находчив. Знам, че решението ми е гениално. Страх ме е даже да го изрека. Да не се разпадне някакси. Някога имах мечта. Преди да я постигна, ми изглеждаше обикновена и достижима. Затова се хвърлих към нея с цялото си сърце. Мечтата ми бе да имам собствено семейство. Ожених се за симпатична, добра и умна жена.
Тя ми роди здрава и красива дъщеря. Въртеше къщата, а аз ходех на работа в завода. Пловдив не е като София. Беше малко чудо, че имах тази работа. Бе моята първа и единствена работа. Живеехме скромно в една квартирка. И някак си успяхме да връзваме двата края. Кристина бе съпруга мечта. Готвеше, чистеше, переше, гледаше малката. А Йоана, така се казва дъщеря ми, дете слънце, послушна, кротка, прекрасна. Нямаше какво да искам повече от живота. Но както често става в този скапан живот, лошото дойде изневиделица. Случи се тая зима. Отлично помня датата, защото имах рожден ден тогава. Йоанка се преби с она идиотска шейна. Колко ли струва човешкия живот? Този въпрос ме мъчи напоследък. Дали може да се изтъргува на добра цена? Знам, че ако се бях родил в Бангладеш или пък в Сомалия, този въпрос нямаше да занимава главата ми. Но аз съм се родил в България, която е част от Европейския съюз, богатия Евросъюз. Така че ми е позволено да разсъждавам. Реших да се убия, защото сънувах мътна вода. Беше преди месец. Всъщност, по-скоро. Знам, че това е нахубаво. Когато човек сънува мътна вода, го очакват пари. Сега пък главата ме заболя. Извинявайте. Егати лиглюто съм. Отецът се смути. Миг по-късно обаче се съвзе и сложи ръка върху рамото му. Спокойно му обясни, че не бива да се вярва на сънища, защото те най-често са измами, пращани от тъмните духове. Борис прие съвета му и не навлезе в подробности, въпреки че му се искаше. Вие не ми се сърдите за вчера, нали? Престраши се и попита той. Изобщо не, усмихна се отецът. Но понеже ти знаеш доста за мен, беше редно да си честен и да удържиш на думата си. Аз поделих с теб доста лични неща по твоя молба, а когато дойде твоят ред, ти изстреля намерението си и побягна като луд. Аз исках просто да си поговорим за душата, за вярата, за другия живот. Нямах намерение да те съдя. Вярата е вътре в сърцето ми. Аз от малък знам, че има някаква сила, която определя всичко и... Това е Бог. Прекъсна го отецът. Не е сила, а Бог. Да, добре. Преди време бях около 18 годишен. Заговорих пред едни приятели, че има Бог и че не е хубаво да се смеят при светците. Бяхме на една екскурзия в някакъв манастир, а те само се хиляха пред изображенията. Знаех, че това е лошо. Сбъркал си, че изобщо си опитал да ги вразумяваш. За вярата понякога не бива да се говори пред неверници. Но защо? Учуди се Борис. Защото неверниците не само ще ти се присмеят, но и ще те намразят. Това не е ли малко прекалено, чак пък да ме намразят? Искам да знаеш, че когато кажеш на неверника, че съществува една вечна сила, но не безлична, а разумна, и че тази сила е личност, пред която всеки ще отговаря за всичките си дела, той започва да се дразни. Ядосва се, че ти знаеш за Бога, а той не знае. Всъщност, той се гневи, че ти си в мир с Бога, а той не. И за това те мрази. Невероятно. Казвате, че ме намразва за това. Всеки човек в душата си знае, че е безсмъртен. Това радва вярващите, но плаши невярващите. И когато се явим, ти, аз или някой друг вярващ човек, и ги попитаме щастливи ли са с парите, къщите, земите, колите, дрехите и прочие, които притежават, все едно им бъркаме в мозъка. Но защо? Какво толкова има в тия въпроси? Много нещо е скрито в тях. С тия въпроси им загатваме, че ги чака нещо страшно след смъртта. Това ги плаши. И затова те намразват човека, който ги пита тия неща, защото той се явява като лошия чичко, който казва на малкото дете, че един ден майка му ще умре. Просто е. Казваш истината. Но те са още като глупави деца, не са готови за нея. И затова вместо да се замислят, намразват човека, който им казва истината. Но невярващите, както казахте, всъщност според вас съществуват ли истински атеисти? Аз мисля, че такива в собствения смисъл на думата май няма. Отец Васил стана. Явно се бе сетил за нещо, защото се поколеба за момент, но после пак седна и помоли Борис да повтори въпроса си. Ти пак ме връщаш мислено в Испания, рече той многозначително. Борис не отвърна нищо на тези думи, аз само се поусмихна.
Отецът продължи. И не знам дали го разбираш, но си напълно прав. За кое? Изненада се Борис. За това, че истински атеисти май действително не съществуват. Или ако има такива, те са, може би, едва няколко хиляди в целия свят. Аз съм чел някъде, че дори Ленин, който трябва да е един от най-големите атеисти, в последните си часове е молил масата и столовете за прошка. Това не го бях чувал, изненада се отецът. Но да, виж колко хубав пример е това. Щом дори този зъл човек е търсил помирение в страшния час, какво следва да мислим за другите невярващи хора? Отговорът е ясен. Всеки дълбоко в душата си знае, че там отвъд следва нещо. Казах ти преди малко, че ме връщаш в Испания. Знаеш ли защо? Там, така да се каже, се сблъсках с двама уж убедени атеисти. Между мен и тях стана конфликт. Мисля, че ти бях споменал за него. И когато си разменяхме реплики, нормално беше всеки да уязвява другия. Аз им говорех за Бога и за прошката, а те ми говореха за материалното, за зависта и отмъщението. Бяха ми заявили в прав текст, че изобщо не вярват. Но виж колко странно нещо е животът. Когато започнахме да си разменяме нападките, за да ме нарани, единият ми каза, че имам черна душа, а другият, че имало кой да съди. На пръв поглед ще кажеш, че това е нещо незначително. Може и така да е, но в тези думи аз видях зачатъците на вярата. Уж, че не вярват в Бога, а говорят за душа и за универсален съдия. Така че изводът е ясен. Напълно невярващи хора в собствения смисъл на думата май наистина не съществуват. Има обаче и друго. Скромният ми житейски опит ми е показал, че тези, които обявяват себе си за невярващи, не са добри хора. При тези думи Борис понече да каже нещо, но отецът вдигна длан, че още не е свършил. Предполагам какво искаше да кажеш, но чуй ме сега, продължи той. Невярващи добри хора няма. Нарочно го повтарям. Убедил съм се в това. Това обаче съвсем не означава, че вярата в Бога сама по себе си е гаранция за доброта, честност и морал. Точно това щях да кажа преди малко, вметна Борис. Знам. Затова те спрях. Може би днес има хиляди, дори милиони хора, които вярват в Бога и които са лоши, но едва ли има дори един убеден атеист, който да е добър човек. Не казвам мил, вежлив, честен и прочие, но истински добър. Знам, че това звучи крайно, но в избора на атеизма има самоопределяне. Няма как да вярваш в еволюцията, т.е. че някога си бил червя и риба и маймуна и да си убеден, че няма Бог, пък да си чист и добър. Както казах, винаги има момент в човешкия живот, в който всеки се самоопределя. В такива съдбовни моменти, като болест, банкрут, загуба на близък или други подобни, тези добри атеисти показват истинската си същност. Те реагират или с озлобление и агресия, или с враждебност, а често и с отчаяние. А това са все лоши неща. Интересно казано. Но аз все пак не мога да съм сигурен, че това е точно така. Вярно е, че нямам вашия опит, но пък докато ви слушах, се сетих за нещо подобно от братя Карамазови. Там, мисля, Иван казваше, че «О, ти си чел Достоевски, това е похвално», прекъсна го възторжено отец. Да, но какво от това? Аз мисля, че всеки, който претендира, че е четящ човек, трябва да е прочел поне една книга от него. Доколкото помня, през устата на Иван Достоевски казваше нещо подобно, както и вие сега. Май беше, че ако човек не вярва в Бога, няма причина да бъде добър, защото не си струва. А ако не съществува съдия, значи всичко е позволено и добротата е глупост. Не можеш да си представиш колко ме зарадва с тези думи, Боби. Така е. Но не само защото Достоевски го е казал, а защото е самата наша природа го казва. Но все пак, колкото и да е велик, Достоевски не е бил прав по отношение на някои неща, като например за това, че красотата ще спаси света. Защото красотата е изкусителка. Тя пленява сърцето на човека и по този начин го отдалечава от Бога.
Но на мен все пак ми е странно да се слага общ знаменател под всички невярващи. Заинати се, Борис, сякаш не чул последното за човешката красота. Някак не мога да приема твърдението, че не съществуват добри невярващи. О, да, трудно е. Затова ще ти го кажа по друг начин, пък да не ме разбереш. Опитвайки се да намери баланса в разговора, продължи отецът. Ако някой невярващ човек ти се струва добър, това значи, че той все пак макар и малко вярва. Или пък, ако изобщо няма никаква вяра, тогава добротата му е лъжовна. Аха, това ми хареса. Значи изводът е, че добрият безбожник всъщност е или малко вярващ, или пък не е истински добър. Накрая май се разбрахме. Браво, Боби. Пак ти казвам, зарадваме, че си чел Достоевски. Напоследък някои известни литературни критици казват, че Толстой е много по-добър писател от Достоевски. И до голяма степен са прави, защото изразните средства при Толстой наистина са забележителни. Има обаче нещо, което тези критици не разбират. То е, че докато Толстой е отделял специално внимание изказът му да е изискан, Достоевски съвсем не се е интересувал от това. На Достоевски не му е пукало за изразните средства, а се е водил от вътрешния си глас да пише за неправдата, болката и смисъла на човешкото съществуване. Бил е честен, прям, непосредствен. Затова според мен той е по-добрият. Но литературните експерти са на друго мнение. Не мога да взема отношение за тия неща, притесни се леко Борис. Но защо? Защото съм твърде незначителен, за да ги сравнявам. Стига си се самоопределял. Важното е да си разбрал какво е имал предвид Достоевски и че изводите ти са правилни. Добрият безбожник не е истински добър човек. Благодаря, отец. Аз такъв разговор не бях водил от години. Всъщност, истината е, че никога не съм говорил за тия неща. Не се очудвам, засмя се отец Васил. Та на кого днес му е притрябало да знае какво става в душите на атеистите? Повечето хора се интересуват как да напълнят стомасите си и да задоволят страстите си. Всичко друго им е чуждо. Кебабчета, бира и секс, засмя се също Борис. Нали имаше една такава песен? Бира, секс и рок-н-рол беше песента. Поправи го отецът. Но то е почти същото. През следващите дни напрежението на Борис понамаля. Чувстваше, че не е сам и това го успокояваше. Безцелното обикаляне по улиците и парковете, постепенно отшляяне се превърна в разходка между срещите с стария и новия му приятел. При светло той пиваше задължително една чашка, а често и вечеряше. После гледаха телевизия и мълчаха, докато с отец Васил разговаряше дълго и задълбочено и всеки път научаваше нещо интересно. Една вечер не успя да се скрие от хазайката, засякоха се в кухнята и му се наложи да й признае, че не разполага с достатъчно пари, за да й плати. Жената почти се разплака. Каза му само, че ако не й се издължи, ще спрат тока. А тя няма дори лев на страна. Такава болка имаше в очите й, че Борис се трогна. Преброи наличните си пари и установи, че ако й плати, няма да му остане нищо за храна. Каза й да го изчака, влезе в стаята си и се затвори. След кратко колебание излезе и подаде 2 банкноти по 50 лева. Тя се зарадва, а той се обезкуражи. Желанието му бе да изкара до фаталния ден без да търси пари назаем. Но пък това сега щеше да бъде истинско предизвикателство. Все пак той бе мъж и имаше нормален апетит. Ако трябва, ще ям само хляб и вода. Но от светло няма да поискам, каза си тогава, като си обеща да удържи. Рано на другата сутрин отиде в храма. Но този път стигна до там пеш. В София имаше възможност да се вози и без билет, особено в автобусите, но той не беше гратищия. Предпочиташе да пести, като разчита на краката си, а не на случайността, че няма да мине контрольор. Време имаше много, така че ако не вали, нямаше проблем да върви. Стигна до храма за малко повече от час. За негова изненада обаче отец Васил не беше там. Вътре имаше няколко жени и един мъж, които се молеха пред иконите. Той запали свещ, поразгледа и тък му да излезе,
Жената, която продаваше свещи, го спря. Ние с теб не се запознахме, сюрпризира го тя. Казвам се Борис, усмихна и се той любезно. Аз съм Леля Марги. Имаш ли 2 минути? Борис се замисли. Имам на разположение цели 18 дни. Засмя се пресилено той. Жената го изгледа отчудено, но не посмя да попита какво има предвид. Вместо това тя даде знак с ръка да я изчака и излезе от стаечката. Знам, че имаш голяма болка, момче. Прочетох го в очите ти, още щом те видях за първи път. Но Леля ти Марги не е вчерашна. Какво ли не е минавало през главата ми? Нали помниш историята с Таня? Оная, дето ти разказах на първата ни среща. Борис потвърди. Чувствам, че нещо те мъчи, продължи тя. Но ти трябва да проявиш сила. Самият факт, че идваш вече няколко пъти в църквата и говориш с нашия отец, не е случайен. Това става, защото Бог пробужда тази нужда в душата. Моля те, не ме разбери погрешно, но всеки път, когато те виждам да си тръгваш, си мисля, че повече няма да се върнеш. Сега, като те видях да излизаш, сърцето ми се обърна, викам си, чакай да го спра. Отецът ще е днес в храма след обед, или по-точно ще е тук след... Тя погледна часовника си. След около 3 часа. Изчакай го, ако можеш. Нали ти казах, че имам 18 дни на разположение, усмихна се тъжно Борис. Така че какво са някакви си 3 часа? Ще го изчакам. Само, че не ми се стои вътре. Ще отида да седна на някоя пейка в парка. В градинката пред храма имаше 2 пейки. На едната имаше някакъв бездомник. Другата беше свободна. Борис седна на нея. Поседя така известно време, гледайки апатично в нищото. Слънцето грееше нежно. Той се стопли и усети, че клепачите му натежават. Протегна крака и легна по гръб. Каза си, че само ще си почине, но без да иска заспа. Сънува как е вече покойник и гледа света след смъртта си. Кристина и Йоана вървяха по тясна зелена пътека. Спря ги непознат мъж, който беше облечен в изискан костюм. Той подаде на Кристина бял плик и леко й се поклони. В него Кристина намери малка бележка. Тя я погледна и вдигна вежди в знак на недоумение. Мъжът й обясни, че това е чек за 60 000 лева. На мига очите й грейнаха от радостни сълзи. В този момент някакво дете извика наблизо и той се сепна в съня си. Вдигна глава и се огледа. Наоколо всичко беше спокойно. Това беше знак. Точно така ще се случи, каза си доволен той, след което бавно затвори пак очи и потъна в нов сън. Тогава изведнъж се понесе с шеметна скорост. Летеше толкова бързо, че не можеше да мисли дори. По някое време се спря пред един голям ресторант. Оттам излезе Кристина. Тя бе облечена с опъната по тялото тъмно-червена рокля. Носеше елегантни обувки и скъпа чанта. Походката й бе предизвикателна. До нея приближи мъж на средна възраст, който я прегърна и целуна. Тя облегна глава на рамото му и го хвана под ръка. Двамата тръгнаха към паркираните отпред коли. Казаха ми, че си тук заради мен, прекъсна съня му отецът. Борис отвори очи и в първия момент помисли, че над него се е навел светец от оня свят. Вие ли сте? Не ви познах. Изненада се той, надигна се, разтърка очи и седна на пейката. Заспал съм посред бял ден на открито, извинявайте. Странно, никога не ми се е случвало до сега подобно нещо. Не се чувствай виновен за това. Сядайки до него, рече отец Васил. Какво сънува? Закачи го той. Да не би пак да си видял мътна вода. Борис недоволно изсумтя. Деда беше само вода. Кристина си беше хванала любовник. Знам, че това е само сън, но направо ми проряза сърцето. Искаш ли да ти донеса чаша вода, предложи отецът. Да, благодаря. Нали вече ти казах, че на сънища не бива да се вярва, каза отецът минута по-късно, подавайки му чашата с вода. На сън може да видиш всичко. И понеже човек е склонен към гордост, си мисли, че получава откровение от Бога. А това не е така. Марги свещопродавачката ти е разказала за Таня. Тя отначало много вярваше в сънищата си, а те бяха едни от страшни по-страшни. По едно време даже взех да си мисля, че може би е започнала да откача.
То не бяха ужаси, то не бяха гнусни картини, пошли, грозни и често свързани с блуд. Как с блуд? Какво точно е сънувала? Оживи се Борис. Отец Васил поклати глава. Виж се само колко ти е кълът. Вместо да се погносиш, ти искаш да напълниш ушите си с най-отвратителното. Засрами се. По лош път беше тръгнала, но слава Богу, беше за кратко, защото се покая. Но ако не го беше сторила, не мога да си представя какво щеше да се случи. Какво имате предвид? Хладно попита Борис, гледайки към една издокарана майка с количка, която минаваше наблизо. Предполагам, че щеше да роди болно дете. Тези думи накараха Борис да се обърне към отеца и да го погледне в очите. Предполагам, че щеше да роди болно дете. Тези думи накараха Борис да се обърне към отеца и да го погледне в очите. Това не мога да го разбера, искрено призна той. Нали не се опитвате да ми кажете, че с моята Йоанка се случи нещастието, защото аз не съм се покаял? Не, Боби, не казвам това. За съвсем друго иде реч тук. При нашата Таня щеше да влезе в сила телегонията. Защото тя беше бивша... Нали се сещаш? Проститутка, допълни Борис. Нямаше нужда да го изричаш, леко се притесни отец Васил. Както и да е. И какво от това? Какво като е била такава? Тръгнахме от сънищата, виж на къде отиде разговорът. Но той има връзка. Исках да ти кажа, че ако Танчето не беше се разкаяла за миналото си, твърде вероятно щеше да роди обременено с куп болести дете. Но с искрената си изповед тя прекъсна силата на телегонията. За втори път я казвате тая дума. Какво значи тя? Ще ти разкажа, разбира се. Но е малко сложно и се чудя как да ти го предам с 2 думи. Засмя се Борис. Може и с 200 да е. Аз имам време. Виждам те как си прекарваш времето. Усмихна се на своя ред отецът, като се заглеждаш по жените. Телегонията е наука за поколението, Боби. Тя е развита от генетиците и се осмисля от чистотата преди брака. Ще ти обясня. Тази наука прави връзка между девствеността, порока и поколението. Тоест, ако има връзка между девствеността и качеството на потомството. Според телегонията, решаващото влияние върху потомството на жената оказва първият мъж, на когото тя се отдала. Смята се, че до голяма степен този първи мъж, а не реалният баща на детето, залага генофонда на потомството при всяка жена. Искам обаче да знаеш, че това не е доказано. Иначе казано, накратко, телегонията е наука, според която при потомството на жената влияят всичките й предишни полови партньори. Затова при Таня, която преди да срещне съпруга си е била с много мъже, имаше реална опасност да предаде на бъдещето си дете или деца недостатъците на тези мъже, като например наркомания, насилие, хомосексуалност, пиянство и други такива. Аз много се извинявам, но това звучи ужасно несправедливо, натърти Борис. Дори нелогично. Като примера с ада ли? Вметна отецът. Понеже няма да ни е добре да сме в ада, е несправедливо той да съществува. За телегонията обаче си прав, че изглежда ужасно несправедлива. Но това е така само на пръв поглед. От духовна гледна точка тя се обяснява съвсем просто. Душата влияе на тялото. Най-добре е децата да се раждат от целомъдрени родители, но ти знаеш колко рядко се среща това днес. И тия жени, които са имали много мъже, често раждат болни деца. После се чудят как да ги лекуват и често страдат цял живот. Е толкова просто. Трябва им покаяние. Бог е обещал, че в това велико таинство изповедта отвързва всяка клетва. Както думите, така и делата, включително заложените генетични изменения. Не. Това последното е невъзможно. Напротив, разбира се, че е възможно, Боби. Нали за това и го наричаме Бог, защото е именно такъв. Творецът на законите може да ги променя. Разбирам, че тук има нещо като игра на този Творец, в която всичко е свързано по някакъв начин, но друго не разбрах.
Защо вие допускате, че не мога да получавам откровения на сън? Това е твоето вече инат, подразни се леко отец. Казах ти всичко това за Таня и телегонията, именно защото ти сподели, че си сънувал жена си с друг мъж. Имаше връзка. Но ти отнесе това веднага към болната си дъщеря, което не беше правилно, защото тя не се е родила така. Онова, което и се е случило, е било инцидент. Друг е въпросът, че тия работи също не са случайни. И защо? Припряно попита Борис. Не на всичко има отговор. Но ако ти опиташ да се спреш, може би аз бих помислил над това. Не мога, тъжно въздъхна Борис и закри с длан очите си. Нямам друга възможност, откъдето да намеря пари за Йоанка. Даже вече броя дните. Все едно говоря на пейката, на която сме седнали, а не на жив човек. Обезкуражи се отец Васил. Не съм съгласен с теб, но вече трябва да се върна в църквата. Бих ти казал да ме изчакаш, но понеже от сутринта си тук, а и аз не зная колко ще се бавя, ще те помоля да дойдеш пак утре. Но нека да е след 12. Ще видя. Придаде си важност Борис и обърна глава на страна, очаквайки отец Васил да го умолява. Но това не последва. Както решиш, аз ще съм тук, каза отецът и му подаде визитката си. Вземи я, за всеки случай. Ако искаш нещо да ме попиташ, а не ме намериш тук, можеш да позвъниш. Беше към 5:30, когато Борис се прибра в квартирата. Стомахът го наболяваше от глад. Поколеба се дали да се обади на Светлю, но го досрамя. Помисли си, че може да си легне гладен, за да не харчи пари, но някъде около 8 часа гладът го принуди да изтича до близкия магазин. Купи си един бял хляб и кутийка маргарин. Малко по-късно си легна с дрехите и загледа тавана. Голям глупак съм, мислеше си той. Взех най-важното решение в живота си, вложих средства в това. Дните ми вече са преброени, аз стоя в София и по цял ден обикалям като гламав по улиците. Можех да съм с Йоанка сега. Скоро и да искам, няма да мога да я видя. Това се отнася и за Криси. Ужасна нелепост. Да стоя далеч от тях. Дали пък да не й кажа истината? Ако го направя, ще ми олекне, ще мога да... О, не. Това е немислимо. Като я знам каква е честолюбива, ще вземе да се обади в застрахователната компания и да изпорти всичко. Не мога да разчитам на разбиране от нейна страна. Ох, колко тъпо само. Да трябва да стоя тук и да играя тая тъпа игра, че уж работя и успоредно търся друга работа. Голяма гадост. Ако можеше само да ме види какво правя всъщност. Ама... няма да се обвинявам пък сега. Трябват ни пари за Йоанка и ще ги имаме. По какъв начин ще ги намерим, няма значение. А пък оня мазен доктор Костов. Дали изобщо ще му мине през ум да попита откъде Кристина е намерила парите? Изобщо няма да се поинтересува. Гадина мръсна. Може да го направи и без пари. Той знае да оперира. Но няма да си мръдне пръста, за да помогне. Докато... Ама... я чакай малко. Не съм прав да го наричам така. Костов не е скапан доктор, нито е гадина. Той е добър и способен лекар. И успешно ще оперира дъщеричката ми. Така трябва да мисля. На този свят никой не работи без пари, така че... В този момент мобилният телефон на Боби извъня. Той развълнувано го погледна и мисълта му секна. Беше Кристина. Йоанка не може да си мръдне ръчичката. Припряно започна тя. Парите ни почти свършиха. Трябват ми спешно 300 лева за инжекции. Сърцето на Борис заби като пред изпит. Миналата седмица ти пратих всичките си пари. Разчувствано и припомни той. Оставил съм си съвсем малко, само за хляб и маргарин да имам. Да, знам, но сега имаме всичко 410 лева. Ако дам 300 за инжекциите, няма да можем да изкараме месеца с остатък. Ти сигурно ще пратиш чак след 3 седмици, нали? Но какво да правя аз, Криси? Ще ми се пръсне главата от напрежение. Нямам. Опитай се да разбереш.
Казах ти, че скоро ще намеря пари за операцията, но до тогава не мога да ти пратя. Ръката на Йоана няма да се обездвижи до 20 дена, сигурен съм. А сега може ли да я чуя? Тя там ли е? Легна си. Троснато отвърна Кристина. Усещам, че не ти се говори. Добре, ще те оставя, но само ще ти кажа преди това, че това, твоето, е безотговорност. 3 седмици само. Простена, измъчен Борис. Издръжте някак само още 3 седмици. Скоро всичко ще се подреди. Не знам вече какво говориш. Все едно тогава ще продадеш някакъв имот и парите ще дойдат на куп. Тонът на Кристина беше язвителен, но в него се долавяше и нотка на колебание. Няма да ти кажа откъде точно ще получиш тези пари. Разбра ли? Но ще ги имаш. Тоест, двамата ще ги имаме и то скоро. Това е. Целуни, Йоанка, от мен и лягай. И не се тревожи. Лесно ти е да го кажеш, но аз съм майка. За разлика от теб, аз преживявам всичко. Добре, съгласи се бързо Борис. Единствено ти преживяваш ситуацията. Аз съм един негодник. Така да бъде. На сутринта Борис се събуди изморен и нервен. Прииска му се да вземе душ, излезе от стаята с хавлия в ръка, но чуха зайката да шета нещо из банята и се отказа. Вместо това влезе в кухнята. Направи си ментов чай с захар. Намаза си филия хляб с маргарин, посоли я и се върна в стаята. До фаталния ден имаше 12 дни. Той спря погледа си на календара и се замисли. Вече е време. Трябва да знам как ще го направя. Тия неща се планират. Не може да нямам концепция. Но как да измисля такова нещо? Да му се не види. Малко по-късно, връщайки чинията и чашата в кухнята, той се срещна с хазайката. Поздрави я от любезност, попита я какво прави. Тя бе седнала пред масата и скрита зад големите си стари очила четеше вестник. Той надникна зад гърба и в страницата. Вниманието му привлече една снимка. Жената го усети и се обърна. Аз вече от политика не се интересувам, рече тя. Ама я виж тая жена тук. И тя посочи снимката. Такива се раждат веднъж на 100 години. Медиум е. Ама истински. Всичко познава. Беше предрекла за войната в Сирия. Още преди някой да подозира дори и позна. Предрече и нашите протести и смяната на правителството. А сега пък предвижда, че в Египет ще има преврат и може би ще избухне гражданска война. А също и, че след около 8-9 години ще дойде един човек, който ще е невероятно интелигентен и обаятелен и който ще стане нещо като цар или президент на целия свят. Ще управлява много мъдро и всички хора ще го обикнат. Ще нахрани всички бедни, ще помири враждуващите, ще обедини религиите, ще... Наистина звучи невероятно. Прекъсна възторга и Борис. Виждам също, че освен пророчица, тази жена е и красавица. Хазайката се почувства лично поласкана. Казвам ти го от опит. Аз следя работите й. Всичко познава. Натърти тя. Чудя се само какъв ли ще е този невероятен човек, който ще управлява целия свят и то толкова скоро. Нали каза, че не се интересуваш от политика? С лек сарказъм подметна Борис. Хазайката свали очилата си и го погледна враждебно. Що не идеш при нея? Не му остана длъжна тя. Нали си търсиш работа? Ето ти добър повод. Убеди се, запиши си среща и сам ще се убедиш дали познава. Борис се усмихна извинително, сякаш казвайки с това, че се е пошегувал и излезе. Не минаха и 5 минути обаче и той се върна. Ще те послушам, призна той. За кое? Озадачи се хазайката. За красавицата. Може ли вестника? Помоли той. До около 2:30 следобед Борис остана в леглото си, четейки някакъв роман, който му се струваше отекчително скучен. Всъщност романът бе доста интересен, но понеже мислите на Борис бяха разпилени, не можеше да му хване нишката. Гати бездарника, каза си той по някое време по отношение на автора, затвори книгата и седна в леглото. Беше време за обяд. Стомахът му вече го наболяваше и той се принуди да отиде пак в кухнята. 1/4 час след това пое към храма с намерение да потърси съвет от отеца дали да се допита до гадателката от вестника.
Целият път извървя пеш, като изобщо не се спираше. Когато пристигна, се чувстваше толкова уморен, че се строполи на един празен стол пред входа на църквата. Отпусна се и се загледа към разхождащите се напред-назад майки с малки деца. По едно време изскочило сякаш от нищото покрай него мина странно мургаво момиче. Без да се спира, то бързо влезе в храма. Борис не успя изобщо да я огледа, но любопитството му изведнъж се събуди и той я последва. В църквата нямаше хора. Беше тихо и тъмно. Тънък дим, останал навярно от догарящите свещи, се стелеше във въздуха. Момичето се втурна към олтара, застана наведена пред завесата и заповтаря: „Отче, отче, отче, Албена съм, отче, тук ли сте?“ Борис се озадачи, отстъпи зад една колона встрани и стейдах в очакване. Отец Васил се появи изненадващо не от олтара, а и зад гърба на Борис. Кимна му в знак, че се досеща защо е тук и продължи към момичето. „Тук съм, мила, какво има?“ Ласкаво каза той, а тя избухна в плач. Борис се почувства неловко и излезе. Седна на стола пред входа и зачака. Измина близо час преди момичето да се появи повторно, придружавано от отец Васил. В този момент Борис се почувства странно. Не знаеше какво се бе случило, но долавяше, че е нещо важно. Когато отецът се върна, Борис вдигна рамене и разтворил длани, показвайки, че иска да узнае какво значи всичко това. Отец Васил първо се пошегува, че е седнал на неговия стол, а после каза: „Това е дълга история и не знам откъде да започна, но нека бъде от самото начало. Момичето се казва Албена. За нея знам благодарение на моя вуйчо. Той живее с вуйна ми в София. Тя е родом от Кърджали и там имат гарсониера.“ В този момент отецът спря и се огледа. „Хайде да не седим тук като на седянка, да влезем вътре.“ Без да каже нищо, Борис стана, хвана стола за облегалката и го последва. „Когато вуйчо ми и вуйна ми се пенсионирали, продължи отецът минута по-късно, решили да отворят малък магазин за шивашки материали в централния пазар на града. Почнали редовно да пътуват до Кърджали и да продават. Преди около 6 години, докато вуйчо ми бил в магазинчето, пред щанда спряла млада циганка. Не била като другите. Имала високо чело, големи очи, правилни черти и телосложение. Била на около 12. Вуйчо ми забелязал, че се колебае и я попитал дали иска нещо. Тя посочила един пъстър шал и притеснено погледнала надолу. Той го подал, но тя го върнала обратно с думите, че няма пари да си го купи. Заговорили се. Той я заразпитвал и тя заразказвала. Живеела с майка си и по-малкия си брат. Баща е бил в затвора, осъден на 20 години за това, че някога прибил до смърт малкия й брат, който бил откраднал и продал скъпия му часовник. Бащата го хванал натясно и го попитал къде е часовникът. Брат и отрекал да има нещо общо с това, но бащата знаел истината. След кратка разправия започнал да го налага. Шамарите преминали в побой. С всеки следващ удар бащата освирепявал все повече и повече и така се стигнало до смъртта на момчето. Вуйчо ми бил попарен от чутото. Заподозрял Албена в лъжа. Това обаче можело да се провери. Още на другия ден тя довела пред магазина 2 нейни съученици. Те потвърдили разказа й, а Албена добавила, че тогава майка й отишла в полицията, а после изпаднала в нервна криза. Отец Васил се натъжи. Доближи един от свещниците и започна да размества и да гаси догарящите свещи. Албена имала мечта, продължи той, взимайки в ръка една отвертка, с която започна да почиства свещника от покапалия восък. Тя копнеела да стане лекарка. Желанието й се породило от любов към покойното й братче. Тя се надявала, че ако стане лекар, някой ден ще може да помага на хората и да ги спасява от смъртта. Вуйчо ми я попитал дали е добра ученичка. Тя отвърнала, че има предимно 4. Той и предложил сделка. Всеки път, когато получи 6, да идва при него с бележника си и той да й дава по 1 лев. Обяснила, че ако иска да стане лекар, трябва още от сега да е отличничка. Тя имала нужда от съвсем малка подкрепа, за да повярва в себе си. И невероятното станало. През следващата година тя идвала редовно при него да му показва бележник. От посредствена ученичка се превърнала в отличничка. Вуйчо ми бил истински щастлив от благородното дело, а тя сияела от щастие, че някой я цени.
Започнала втората година от познанството им и тя постепенно станала най-добрата ученичка в училището. Слухът за странния благодетел стигнал до ушите и на нейните съученици и по-ученолюбивите започнали също да показват шестиците си пред Войчо ми. Бизнесът му обаче не вървял добре. Скоро се наложило да затвори магазина за неопределено време и да се пренесе в София. Вече нямало защо да ходи до Кърджали. Така минали 3 години и половина. Той посъбрал някой лев и решил отново да отвори магазина. Накупил материали и заминал за Кърджали. Първата му мисъл, когато след дългото отсъствие стъпил отново в града, била да види Албена, но нямало как да я издири. След някое време покрай магазинчето минал нейн съученик, когато Войчо ми познавал отпреди. Момчето било циганче, но било чисто и спретнато. Войчо ми го дръпнал на страна и загрижен го попитал за Албена. Ама ти не знаеш ли какво стана с нея? Отчудило се момчето. Баща излезе от затвора и я направи проститутка. Сега работи за него, а той само лежи и пие. Знаеш ли къде е? Искам да я видя. Натъжил се Войчо ми. О, да, работи на изхода към Пловдив. Ще те заведа. Няма проблем. Съгласило се момчето. Надвечер момчето завело Войчо ми на въпросното място. Когато го видяла, Албена закрила лицето си. Защо си дошъл? Попитала виновно тя. Исках да те видя. Разплакал се Войчо ми. Защо стана така? Как стигна до тук? Пуснаха баща ми от затвора. Но как, нали беше осъден на 20 години? Помня това. Откъде да знам? Не е избягал, законно е излязъл. А ти? Защо се съгласи? Отказвах, разбира се, отвърнала тя. Но той ме смаза от бой. А училището? Какво стана с него? Нали имаше мечта, искаше да станеш лекар? Спряме от училище, а мечтата още я имам и ще я постигна. Но след като той пукне. Това е ужасно. Ти трябва да се махнеш от тук колкото може по-скоро. Как да стане това? Погледни го онзи. Не ни изпуска от поглед. Сутеньоре, разбирам. Голям буклук е. Мисли си, че си ми клиент и затова само дебне. Виж му мръсната мутра. Остави го сега. Не го гледай. Посъветвал я Войчо ми. Тогава тя извърнала глава и паднала на колене пред него. Вземи ме с тебе. Плачейки започнала да го моли. Ще ме уморят тук. Аз не искам да правя гносоти. Искам да уча. Искам да стана лекарка. Чуваш ли? Не дей така, изправи се, онзи ще дойде. Притеснил се Войчо ми. Не ми пука за тая дебела свиня. Не мога да го понасям. Направи нещо. Моля те, ти си добър човек. Сигурно имаш силни приятели. Войчо ми се навел и я прегърнал. Ще помисля, казал. В това време сутеньорът пристигнал. Изблъскал Войчо ми и завлякал Албена към крайпътните дървета. Бил внушителен и Войчо ми се уплашил. Тръгнал си бавно, като поглеждал през рамо назад. Пусни ме, свиньо дебела! Крещяла Албена. Чуваш ли, казвам ти? Веднага ме пусни! Онзи я дърпал и блъскал грубо, а тя не млъквала. За да я сплаши, той и зашливил плесница. Тогава тя започнала неистово да крещи. Ръката си давам, вземи я, която искаш. Тази ли или другата? Войчо ми се спрял. Не се обърнал да види какво става, само слушал вцепенен. Напълно съм сериозна, давам я. Само да си и да чуваш ли, не се шегувам. Давам я, крещяла Албена. Отец Васил остави на страна отвертката и погледна към Борис. Няма ли да запиташ защо ти разказах тази история? Сигурно за да ми покажете какви нещастия има по света и че аз не съм единствен, предположи Борис. Мога всеки път да ти разказвам по една подобна история, Боби, рече отецът и сложи ръка на рамото му. Светът е много печално място, да знаеш. Едва няколко процента от хората нямат истински проблеми. Всъщност и те имат, но от друг характер, така че всеки на тая земя носи някакъв кръст, разбираш ли? И всичко, което ни спохожда, има смисъл. Албена за какво дойде? Върна темата Борис. Избягала е.
Окуражено отвърна отец Васил. Най-накрая се е спасила. Но тя знае, че я търсят. А вие как ще й помогнете? С молитва. Това мога аз. Тя вече има нов живот. Има годеник и е бременна от него. Но все още е скована от страх. Ако искаш, можеш и ти да се помолиш за нея. Борис го погледна в недоумение. Мога ли да ви попитам нещо? Разбира се, отвърна отецът. Нека идем да седнем. Свещникът е готов. Какво мислите за гадателите? Отецът се начумери. Това са бесовски прояви, отсече той и го изгледа подозрително. Предсказването на бъдещето е забранено от Бога. А ти защо питаш? Ей така, престори се Борис, защото не се почувства готов да разкрие намерението си да посети онази гадателка от вестника. А вие деца имате ли? Умишлено смени посоката на разговора той. От този въпрос отец Васил явно се натъжи. Децата са Божие благословение. Бог ги дава на тези, които заслужават. Отвърна многозначително и наведе глава. Значи нямате? Директно попита Борис. Не, Боби. Макар че някога много исках да имам. Но вие не сте стар. Нали сте на 40? Все още имате време. Знаеш ли какво? Едва удържайки сълзите си, рече отецът. Откакто те видях и откакто ми каза какво си намислил, реших да сваля до една картите си пред теб. Да не скривам нищо от теб, да не щадя време и сили. Винаги да съм на твое разположение. С една едничка цел. Да се опитам да те разубедя. И ще удържа на думата си. Само че това за моите деца ми е наистина болна тема и предпочитам да не я подхващаме. Не знам защо така е решил Бог за мене. Предполагам, че е заради греховете ми. Но нека не говорим за това. Борис се изненада. Погледна отеца в очите и кимна, че го е разбрал. Но нали това не означава, че има причина за случилото се с дъщеря ми? Невръстната ти дъщеря не е пострадала случайно. Неочаквано за Борис, каза отец Васил. Просто случайни неща в живота няма. Друг въпрос е, че ние сме прекалено грешни, за да разбираме Божиите действия. Като, например, защо не ме е благословил да имам деца? Или пък, защо е дал на това добро момиче Албена такава жестока съдба? А също и на теб. Защо е допуснал този инцидент с твоето детенце? Само можем да гадаем. Но нали нещастията не стават случайно? Нали така казахте преди малко? В Библията пише, че заради греховете на техните родители Бог наказва децата до 3-то и 4-то коляно. Така че това е положението. Ако ние... Това звучи ужасно, прекъсна го Борис. Грехът е страшен, а не наказанието. Това обаче не значи непременно, че ти или пък жена ти сте виновни. Ако чувстваш, че не си извършил нищо нередно, може би има друга причина. Борис схвана глава с ръце и постоя така около минута безмълвен. Преди да се роди Йоанна, жена ми направи аборт. Изведнъж каза той и скри в длани лицето си. Знам, че това не е никак хубаво. Ай, лошо нещо е това, отвърна отецът. Знам, че сега може би ще се изплашиш, но аз не съм ти бавачка и ще ти кажа истината. Определено има връзка. В този момент пред очите на Борис причерня. Той почувства болка в стомаха и се сви почти на кълбо. Зле ли ти е? Попита отец Васил. Борис продължаваше да стои неподвижен. Отецът се изправи и го прекръсти. После се наведе над него и тихо му рече: заради Бога
и неговия свят дом, в който се намираш. Стани от пода. В този момент Борис го погледна. Но как така има връзка? Аз това бебе не мога да го върна, запелтечи той. Какво говорите, отец? Не се тревожи, Боби, отвърна отец Васил. Има грешка. Има и прошка. Само че, нали се сещаш? Не може да убиеш и после просто да кажеш, че съжаляваш. Нужно е усилие, страдание и искрено разкаяние. Поне разбрахме причината за случилото се. А това е много важно. Бавно Борис се изправи и пое към изхода. Защо ли си причинявам всичко това? Каза той тихо и без да се обръща, започна да се отдалечава. Да се върнеш, ей! Викна приятелски подире му отецът. Утре и в други ден съм тук, чули? Ще те чакам.